пореден международен проект, може би един от последните по стария програмен период 2014-2020 година по програма Черноморски басейн, където за втори пореден програмен период ние успяваме да спечелим такъв проект. Дейностите основно са насочени към културната инфраструктура, читалището в село Дъбовик, читалище Дора Габи, където същевременно е и музейната експозиция към исторически музей на Дора Габи. Разбира се, цялостен ремонт на самото читалище и прилежащото дворно пространство ще бъде закупено и оборудване за самото читалище и за исторически музей в града, град генерал Тошево. Разбира се, има и много меки мерки по този проект, като различни срещи, форуми между предприемачи и младежи от трите страни. Република Украина, представлявана от град Болград, Република Румъния от град Мурфатлар и нашата община. Общата стоеност на проекта е 1 147 000 евро за трите партньора. Нашата част в лева е малко над 850 000 лева. Рамките на проекта е за следващите 24 месеца и ще приключи през май 2022. Дейностите започнали. Това е една от дейностите тук в встъпителната пресконференция. Ние като партньори част от проекта в момента реално проектираме самата сграда и строително-монтажните дейности ще започнат едната пролет, когато климатичните условия позволяват. Успоредно ние правим съвместни срещи и ще организираме през този период, през есенно-зимния период 2020-2021 година и част от срещите на младежите и бизнеса. За съжаление, ако не позволява ситуацията с COVID-19, ще реализираме част от събитията и срещи онлайн чрез платформата Zoom. А как вашите партньори в проекта ще инвестират средствата, които са спечелени? По същия начин в община Мурфатлар ще се ремонтира основно културния дом в града и прилежащото пространство. Това е основната насоченост в град Болград, къщата Малевински, която респективно ще бъде и исторически музей, и туристически информационен център. И разбира се, акцента трябва да падне за 2021. Това е целта и на колегите от Украина, когато ще се навършват 200 години от основаването на град Болград. А всъщност Малевински е първия управител или първия кмет на град Болград.